Здравейте! В серията клипове "Опаковай надежно, изпрати сигурно" ще ви покажем как да опаковате правилно, бързо и ефективно, когато изпращате пратки с Speedy в страната или чужбина. При опаковане имайте предвид два основни принципа. Първо, най-важното е пратката ви да пристигне сигурно и неувредена. В противен случай, ако сте продавач, клиентът ще бъде недоволен и вие ще загубите и клиента, и парите си, а ако пращате до близък, ще разочаровате получателя. Второ, опаковайте бързо и ефективно, защото добре изградената система на опаковане ще ви помогне да спестите време и пари. Научете се да избирате най-подходящите опаковки за съответните продукти, според техните размери, тежест и съдържание. В този клип ще ви покажем как да опаковате лаптоп или друга подобна техника. Първата стъпка е да подредите прегледно пред себе си нещата, които ще опаковате, опаковъчните материали и всички други необходими инструменти, като ножица, макетен нож и други. Свалете всички кабели и връзки от лаптопа и ги увийте от всички страни с бабъл фолио, като внимавате да не ги притискате прекалено. Най-добре е да опаковате и изпратите лаптопа в оригиналната му фабрична търговска опаковка, но ако тя вече не е налична, можете да го опаковате и с други материали. Сложете лаптопа на равна повърхност. Проверете дали са затворени всички драйвове. Облепете лаптопа плътно и от всички страни с бабъл фолио с мехурчетата навътре. Изберете подходящ по големина дебел кашон. Осигурете дъното му с стиреопор или бабъл фолио. Сложете лаптопа и осигурете и горната му страна от увреждане. Сложете опакованите кабели отстрани, а не върху лаптопа. Уплътнете добре. Ако прилагате документ като фактура или писмо, те трябва да са отделно опаковани в непромокаем найлонов плик. Кашона трябва да бъде сигурно запечатан. Препоръчително е да подсилите всички ръбове с опаковъчна лента. Поставете етикети или напишете чупливо от всички страни на кашона, но имайте предвид, че те не заместват добрата опаковка. Тези етикети са само за информация. Така опакованият кашон с компютърна техника или в нашия случай лаптоп е максимално подсигурен срещу увреждане и готов за изпращане и транспорт. Гледайте и другите клипове от серията ни "Опаковай надежно, изпрати сигурно".